Ай, Морковче. Не бе, той води видео. Това ще ви дам яста. Първо се качи, после това ще ви дам обратно. Тегни горното. Така едното си фай. Това няма къса. Така. Ела са, това ще ви дам безпокойно, качи се първо. Аз не следва ще плува. Ела тук плува, бе. Не бе. Не бе, така де. Добре, айде. Балансирай сам. Така. Това е. Ръцете напред. Ето, гледай сега ти не балансираш. Тук ме на седалка. Наляво сега, наляво малко, наляво. Качваш. Да кланяш наляво, надясно. Така. Не дай с краката. Браво, бе! Балансирай, дай краката напред. Значи се е качал, сега нищо не значи. Аз ти казвам, Морков, после тук само върти напред, тук пред нас. Да бе, казал съм. Пред нас, защото не ми се пътува нататък да ходим да плувам. Нямам такова. Той плува. Ма той може да плува, нали трябва да ходя да взема джета, той не може да се качи. Оттам го докара. Го докара. Той там знае го докара. Добре, тук в залива, да не излиза от залива. Той има вълни. Балансирай сам. Има течение ще го. Напред краката. Краката малко напред. Морков. Седни по-назад и краката, Леки газ, дай. Лекичко. Без газ. Без газ. Лекичко. Леки. Да го усетиш малко. Леки завой. Не резки завой. Види вуала, Морко! Морфе, балансирай ти, бе, братле! Ева от тук! Ева от тук! Не, оттам не пробвай да се качваш, ева. Не, оттам да пробвай да се измори, бе, нема може. Ева от тук, Морфе, ева. Ева, бе, ева от тук, бе. Защото се измори пеца и не може да се качи. Как добре тръгна. Има дъно, айде. Не, докъде има. Качвай се. Може да взема, не знам ти не искаш. Как може да не върши така. Като тръгнеш да падаш, даваш газ, Морко. Разбираш, не от коляно, бе. Как си се оправя, да, аз го държу. Прав си се качва, така. Така. Балансирай се. Ето, сега не балансирай. Дръж се за волана, като дадеш повече газ, няма как да паднеш. Като тръгнеш да падаш, Морков, даваш повече газ, почини малко се. И въртиш наобратно. И леки. Само балансирай да не падаш, разбираш? Ти балансирай горе, братле. Няма нищо страшно. С краката. Ай, не балансираш, ще паднеш. Морко, ти не балансираш. Ти си като такова, да? Аре, пробе. Ядосай се, дай газ и като тръгнеш ще видиш. Не балансираш, братле, изобщо. Ти седиш като дърводелец отгоре. Като тръгнеш да падаш наляво, да тисни десния крак надолу. Качвай сега раз да държи. Да, сега право. Ето сега балансираш. И аз стойте малко така да побалансира. Виж, той не балансира. Аз го държа. С газа. Така с газа балансира. Сместиш си малко тялото, Това е. Чакай. Нема. Ти като дадеш газ ще тръгне. Не. Разбираш, ти като тръгнеш да падаш, даваш газ и той тръгва. Спокойно, ако такова само тук, няма страшно. Дай. Чакай се. Спокойно. Сега, като го запалиш, дай малко по... Дай газ поне една отсечка да направиш. Падна вече седма. Дай газ! Газ! Дай газ! Браво, газ! Махни бе, пусти го бе! Не може да се качиш, бе, пусти джета и изкочи го, бе!